Често говорим, че Русия, примерно, е в изолация, този или онзи е в изолация. Това, което се случва напоследък е по-скоро, че ние, в смисъл Запада, все повече и повече изпадаме в изолация. Това, което в момента става в Европейския съюз, е до голяма степен фундаментална промяна. Европейския съюз винаги е претендирал, че е съюз на ценности и в него се влиза на база покриване на критерии. През последната година това, което се случва, е, че вече в официални документи на Европейския съюз се казва, че той е геополитически съюз. Нещо, което променя коренно същността на нещата. Тук не става дума вече за демокрация, не става дума нито за пазарна икономика. И тук искам да кажа едно изречение и за най-актуалната тема – Украйна. Да, Украйна ще получи покана за членство, но Украйна не може да влезе в Европейския съюз. По-скоро Европейския съюз не може да приеме Украйна. В този си вид, в който е, Европейския съюз, както Украйна не можеше да влезе в НАТО и никога няма да влезе в НАТО, и това, между другото, същото е и за Европейския съюз в момента. Ние отново лъжем украинците. Не управляващите в Киев, а хората в Украйна. Изтече доклад на Европейската комисия, според който при влизането на Украйна в Европейския съюз, при сегашните условия говоря, тя ще получи 186 милиарда от общия фонд на Европейския съюз. Иначе казано, Украйна ще изсмучи двата големи фонда на Европейския съюз. Общата селско-стопанска политика и кохезионната политика, това, което е за регионите. Буквално ще ги изсмучи и ще направи всички страни, с много малки изключения, включително тези от Източна Европа, в страни донори. Вече не получатели на средства, а донори. Или Европейския съюз, ако той не се реформира за приемането на Украйна, той просто ще фалира.